Обичта типа не ми се обажда. Това не съм аз виновна. Аз не казвам, че ти си виновна, просто... Здравейте хора, съжалявам, просто майка ми тук коментира някакви неща и сводим спор. Така, днес ще играя Майнкрафт. Такова, ще се развивам, няма да играя творчески. Така, нека първо да съберем материали, къде не е станал вече. Така, забирам дърво. Ето на креатив съм. Не на креатив, ами на творчески. Хора, с една време за хубава битка. Така че не оставам да си почивате, да хапате. Така. Не е нужда да ви пожелате късмет, знам, че не го желаете, няма нужда да лицемеричим. Отивам да се бия, ако се върна, ще ми гледате физионето още известно време. Ако не се върна, вярвам, че нито аз ще ви листвам, нито вие на мен ще ми листвате. Така че... Надявам се да се върна. Така, ето имам крафтинг тейбъл. Няколко дена да го гледам как е сам. Да почувства това, което е накарал много хора да почувстват в неговото племе. И сега му се върна. Беше слаб и беше сам. И сега ако се върне, пак ще е слаб и пак ще е сам. Въпреки, че ще ми подаде ръката от ден, сега ще подам на ръка, надявам се да приемеш, ще поиграя също. Мерси, Лили, чао. Чао! Айде. Има вариант Мартин да се върне, да. Не го изключвам. Като се върне злото, продължаваме да се бориме с злото. Едва нещо бъгна. Чакай. Тъй. Видя ли? Да. Какво видя? Вътре в това беше код, има код. Добре, не. Хора, пишете в коментарите как се прави кирка, защото аз съм толкова смотана на Майнкрафт, че даже и не знам как се прави кирка. Така, имам дърво, с която да си построим къща. Поне това е. То едва ли ще ми стигне, защото си имам само 8. Ама, сега какво направим? И сега нямам кирка, с която да си... Хора, намерих злато. И намерих злато и не мога да си направя кирка. Не мога да повярвам. Орешкова, какво за теб, Мартин? Мартин е един добър стратег и всеки от нас има добро и лошо. Или пък чакай, така ще пробвам. Добър човек. Обаче имам само 2 такива. С тези обиди, които Всички други си ги похарчих. възрастните. Абе хора, моля ви, пишете в коментарите как се прави крафт кирка, защото искам да си изкопая това злато, но не мога. Невероятно сърце. Знам, че ако беше атлет, щеше да има много високо ниво. Помощ. Не знам как се прави кирка. Много е загубил за това, че той не е станал футболист така, както иска. Най-малко. Чакай, защо кирката ми е закръвана? Какво за теб, Орешкова? Добре, ще бъда някъде близо до това злато. Позитивен, честен и доблестен човек. Да отида да си изкопая още дърво. Дума за нея. Тя е роден шампион. И Да кирка. че днес ще мога да се Ще те разбрах как се прави, просто нямам достатъчно какво се кирка. Орешкова Мартин, това е последната ви среща на ръката. Можете да си стиснете ръцете. Така, копая дървета за още кирки. За да мога да си направя кирка, за да мога да изкопая това скапано злато. Плесвам късметлийка, че намирам злато. Не, хора с 16 дърво, дали ще ми стигне за кирка, пишете долу в коментарите. Ето го златото. Слагам го тук.
Хора, как се прави кир? Хора. О, боже мой, разбрах как се прави кирка, просто... Не знам защо до сега не съм го правила. Така че ето пърчки ще стигнат. Така. Това си тираност. Стоп. Успях. Хора, успях да направя кирка, аз ги не мога да си Чакай малко. Да ще изкопая малко камък. Добре. Трябва да си направим камена кирка, за да можеш да изкопая златото. Чакай, аз съм си свърх. Хора, помощ! Не знам как се прави кирка. Така, ето. Сега ще се направя кирка. Добре се развих. Добре се развивам. И сега се скава на това кирка. Що го направих? Аз трябва да събера айрон. Първо. Добре, почваме от тук. Само да се надяваме, че ще набера айрон. Абе, хора, аз как сега ще си направя толчове? Къде нямам? Запалка. Едва ли тук ще намеря айрон? Предимството е доста голямо. Ще трябва да минавам втори път по хълките, по обръчите и още един път плуване до потока. Хора, пишете ви, откривали ли сте толкова рано в играта с Вато? Мисля, че мога да наваксам, защото миналото е малко по-тежичка и знам, че на това тичане мога и да скъса дистанция. Хора, моля ви, пишете ви, откривали ли сте толкова рано в играта с Вато? Чакай, помислях, че съм не открила въглища. Що камъните станаха такива черни? Това вече официално си е моята къща. Мила ми се тук да си направя къща. Това тук ще ми бъде къщата. Айде бе, копай се. Така. Тук аз ще си подкопая. Хора, според вас ще се развия ли добре? Пишете долу в коментарите. Чакайте, че вие да виждате. Тепър влизам си в илата. И понеже имам доста камък. Мисля тук да си направя къщата от тая мина. За който не вярва, че съм на такова, ето ви сърцата. Да ги видите. Хубаво. Ако се чудите защо игра на телефон, не дейте да ме питате. Просто защото имам компютър, само че е много стар. А и Майнкрафт се плаща. Той и тук се плаща. Той и на телефона се плаща 15 лева. Ама аз си го свалих през Happy Mod, така че... За който знае кой е Happy Mod, със сигурност знае, че Майнкрафт ми е безплатен. Мисля тази мина тук да ми я направя къща. Като намеря айрон, защото ми трябва това злато. Да, може да повярва, че вече има злато. Чакай, айрон ми е. Не, чакай. Какво е това, бе?
Това не ми трябва. О, чакай бе, то залязва слънцето. Оле. Там дали ще намеря айрон? О, бе, хора, намерих диаманти. Това дали са диаманти? Боже мой. Не съм намерила диаманти. Какво е това място? Ще има толкова много. Какво е това място? Има толкова много злато. Леко. Обрете хора, там има крипър. Вижте. Да се разхожда. Аз добър приятел и има крипър. Защо не мога да се изкача? Успях! Само проблема е, че този крипър идва към нас, така че бързо да се убитаме от тук. Много злако ще да падна. Кой ме бие, бе? О, паяк и скелет. Помощ! О, има и зомби зад мене. Помощ. Не, ще умра. Помощ. Убиха ме. И сега, къде тях тръгна? Ох, боже мой, хора. О, не, там има бе, за да се убитаме от тук. Оле, хора, помощ! Мразя луща! Ай, там, където съм се спалнала, няма никакви овце на тук. Оф, хора. О, намерих си златото. Не мога да поверям, че съм такава късметлийка. Мисля, че избягах да. Не съм избягала. О, маге, хора, защото мене буквално има вещица. Ето я. Да, ме подготви. Вещицата ме подготви помощ. Само да се надяваме, че ще си намеря златото. Но там има даже и такъв. Що ми има такъв начин? Там има село. Тук даже има и сняг. Помощ, хора, на къде ходя? Скелет. Бегай, хора. Напишете коментар, ако мислите, че ще оцелея. О, това може да се взема, бе. Защото сутрин, че се развия по-добро, обещавам се водата. Айде бе, кога ще стане ден, не искам да избягам от тези тъпи зомбита и скелети. Помощ. Там със сигурност има такава северна епоха, защото... Хора, намерих пустиня. Значи бях в северна епоха, вече съм в пустиня. Хора, мога да убия това. Искам да убия това зомби, защото има злато. Убиха ме! Как е дурията. Моля те, избягай по-бързо тук, че това имат цели 2 скелета. О, там даже има и крипер. Чакай да отида до крипера. Не. И аз убих скелета. Логика има. Това път има. Бегай. 2 сърца вече съм ги изхабила. Тук що започнах игра. След като умрях, защото вече 14 минути и 50 и няколко секунди вече снимам. Искам да поглеждам. Защо се хвърлих?
Поне тук наоколо няма мобове. Чакай. О, да, няма мобове. Пред мене видях някъде около 4 зомбита. Качвам се към Северния полюс, който взехме един много смешен текст от читаката ли, който е на 2 страници, много дълъг. Но обаче е много смешен, защото едно вече на име Пух мисли, че Северния полюс е кол и всички му повярваха, и той им каза, че Северния полюс е кол и всички му повярваха и един човек заби на кола. Северния полюс е открит от Пух. А то като цяло това... Не! Там долу със сигурност има спаунер на зомбита, защото щом толкова... Абе, я да бегаш от тук, бе. Върви си на царския път, бе. Така, хора, някак си успях. Кога ще стане ден, не моля те? Ох, чакайте, помислих, че открих село. Също просто открих някакви... Ама защо се спаунах тук? Хора, моля ви, пишете в коментарите дали ще оцелея. Между другото, да знаете, че в играта още съм минали 24 часа. Между другото, тук няма как някой да ме убие, защото буквално е много стръмно. И после ще си изчакам тук сутринта. Само да се надявам, вече скоро ще дойде, защото писна вече да бъде нощ. Чакайте, че огрънах камерата. Не ми се чака. Ще си направя къща. Отивам да търся дървета. И защо съм клекнала? Отивам да търся дървета, за да може да... Отивам да търся дървета, за да може да се оборудвам. Ама там има пая, който се качва. Само той може да го убие, защото си има пая жената. Така, за да може хубаво да виждате. Който не знае, аз съм с iPhone 12 Pro. Имам 2 телефона и този, през който играе е Samsung Note 9. Ето дърва, бе, чакайте. Аз не съм защо. О, разгиле става ден. Разгиле! О, къда са облагото и на спокойствие ще отида да си търся злато. И не знам защо съм забрала доста пръст. Без да знам. Добре, събирам дърво. Не някакъв пол. Не мисля да изкача тази планина и горе на нея да направя къща. Дами и господа, аз вече изкачих. Крипър! Чакай, че го гръмна. Абе, я да си бегаш шита, бе. Той ми изглади къщата. Много яка къща. Ще си направя тук. Само ще ми трябва доста дърво, ама тук наоколо има толкова много дървета. Така че хора мисля да направя доста яки неща. И да направя такъв... Мисля да направя такова... поредица как игра Майнкрафт. Ще бъде много яко между другото, ако си направя поредица така. В момента си правя къщата и това вид дърво много ме кефи и мисля от него да бъде. Ма защо не ми го дава аз? Добре, мисля, че е време да се направя моя кирка.
Сега правя си крафтинг тейбъл. Това крипър даже и не го видях. Абе хора, моля ви. И защо го изкачих цялото това? О, добре, и плюс това ми се копае. Мисля да си изкопая някакво такова и вътре в него да си направя къща. Да си направя някаква мина и вътре в мината да си направя къща. Само да се надяваме, че ще намеря айрон и въглища, за да мога да се направя запалка, за да мога да се направя торчове. Торчове? Да. Това са такива факли. Само че в Майнкрафт се казва торчове. Така, и мисля да се направят торчове и на къщата ми да... И тази пещера да зарова и ако някой се слее в играта ми, може да ми изкопае къщата. Макар аз пък ще се престора на крипър и ще купувам. Оя! Между другото, който не е играл Майнкрафт, да знаете, че в Майнкрафт има думи, които значат, които са много хубави на български, само че те са променени и в Майнкрафт се използват по друг начин. Ето, примерно, торчове значи факли. Торчове са факли. Ура, намерих си това. Само да вътре да е златото. Ако някой да го е взел. Какво намерих? Това тиксо или стъп? Не съм намерила. Това ми започва да почвам да копая. Имам 10. Не, още ще събира. Не мога да разбера защо долу в земята е такава червена, оранжево-червена. Ако може ли ми напишете долу в коментарите, дали някой е играл Майнкрафт с зелена почва. Аз никога, това ми за пръв път. Те са зелена почва, те са с това някой играл ли, защото аз не, на първи път. Между другото, още не мога да повярвам, че намери злато и няма. Между другото, вчера искам да ви кажа, понеже отдавна не съм снимала видеоклипове, искам да ви кажа, че утре ще снимам как играя, утре ще снимам как с мама украсяваме за Коледа, така че който не е виждал мама, сега ще се запознае с нея. И ще ви покажа целият ни апартамент и ще гледате като цяло как украсяваме за Коледа. Да. Така, мисля, че 22 не, ще събирам 20 до 26. До 64. Директно макса. Как може да се заплеща на най-мизерното място? Бля. Хора, ще се направя къща и чак тогава ще се направя само да попитам. Ще ви задам няколко въпроси и вие искам да ми отговорите в коментарите. Така, как се създава стъклото в Майнкрафт? Дам ви малко време да напишете в коментар.
как се убива крипър без да се гръмне. Как може да вземете от фарата на вещицата. Как може да получите 60, как може да получите от някакъв, как може да получите от нещо 69, без да събирате. Това са въпросите, които исках да ви задам. Който на някои въпроси, ако не знаете какъв е резултатът, просто напишете не знам. А на тези, които въобще не са играли никога Майнкрафт, по-добре не да напишете, защото може да напишете страшни глупости. До 69, колко много имам да забирам. Само това да го изкопая и спирам толкова, че ми омръзна. Или пък да ви задам още малко въпрос. Не, стига толкова. Ще ви задавам въпроси, когато снимам как играя Майнкрафт в YouTube Shorts. Последвайте се за канала за още такива поредици, как играя някакви игри. Защото аз се казвам Лея Плей, заради това, че ще снимам само как играя някакви игри. Или колко се забавя. Дори да играеш хиляди игри, за да бъде то щастливо. Измогих се да копам. Няма нищо сравнимо с мечената ласка. Хора, да знаете, че това клипче са сега от тези, които съм снимала. Това клипче е най-дългото, което съм снимала някога, защото вече е 27 минути и 50 секунди. Вече и повече. Е толкова. Така. Не, така. Се чудите сега какво ще правя. Ще правя стълбище към къщата ми. Значи ще си изкопая това. Ще събера айрон. И ще спирам клипа, защото вече е 28 минути. Shopping to the blah blah. Върни се към корените. Върни си здравето. Лекарствени продукти за възрастни деца над 1 година. Паки и на 6 години таблетки. Съдържат екстракт от палагона. При употреба почетете инструкцията. Защо това нещо се копае толкова бавно? Хора, може да напишете в коментарите защо те червените не ми се взимат. Това пак е въпрос. Не е заради кирките, защото и с кирка това не може да се вземе. Защото това така, като гледам, май е вид дърво. Не знам какво е. О, майко! Ето къде, между другото, е така мога да се крия от зомбитата. Хора, пишете долу в коментарите как се прави врата. Още един въпрос ви измислих. Долу в коментарите напишете защо. Как се прави врата. Blah blah, blah blah, blah blah. You know me, the shopping blah blah.
Хора, пишете за вас, на вас забавно ли е да купаете така купчета? Защото на мен ми е скучно, особено ако купая един час купчета, както сега. Вече половин час. Не мога да повярвам. Така. Значи, хора, чакайте час-две утре, след като украсим. След видеото за украсяване, как снимам украсяването за Коледа, чакайте час-две в канала ми как аз ще играя Майнкрафт. Къде ми бяха стълбите, бе? То вече е вечер. Ура! Значи къщата ми ще бъде страшна таблица, до дели си направя торчове, да знаете. Пък мога да намеря камък. Много лесно между. Но пък въглища не знам как ще намеря, защото не знам с каква кирка се купаят, така че моля ви напишете долу в коментарите. Така сега правя по-къде. Хайде. Това ще бъде като малко помещение такова. Ето така. В пишете защо ето тези червеничките се копаят толкова бавно. Повече от един час. Вие пишете в коментарите дали сте гледали един, който снима и той как играе Майнкрафт и веднъж, който го е гледал, да напише долу в коментарите. И знаете ли, веднъж му влезе крипър в къщата. Направихме името на тоя. Но веднъж му влезе крипър в къщата. И представете ли си на мене да ми влезе крипър в къщата? Това ще бъде страшен шит. Защото аз нямам и легло, нямам нищо. Знаете ли ти праща нещо? Не, това е някакви листчета. Хора, пишете вие дали сте прекарвали един час в копаене на купчета. Защото в момента са 33 минути са минали от това купче. Аз само копая купчета тук. Вече 34 минути. И представете ли си верно да това клипче да продължи един час? Много е странно да се гледаш, като си се те снимат. Като си какво? Някой като те снима. Кой те е снима? Ето как клипчета сме си правили за Нова година. А защо е било странно? Не знам, някакси виж, сега ще ме видиш. Все едно не съм аз. Чакай, вие миналата година... Как ли тук бяхме? Не бе, това сега като бяхме. Ама нали беше такова за Нова година? Така ли? Репетиция за Нова година. Ами така уж. Не знаех. Аз това, което ти каза на другите хора, че това е...
Еми така, уж репетиция за нова година. Била репетиция за нова година, аз си мислех, че са бързиката. Не, съвсем сериозно. Много хора, че бяха впечатляващи така. Има зомби чукано в къщата ми и помощ хора. Айде бе, мъртъв си. Хич не да ми бие шамари, ти си мъртъв. Не! Хора, защо ме убиха в къщата? Защо ме убиха в къщата ми, ще разберете. В следващия епизод това беше всичко от мен. Чао!